Здравейте! Това видео е направено специално за всички нови консултанти, които не знаят как да платят своята поръчка онлайн. Първоначално избираме български език и държава България. След това натискаме Моите поръчки. Намираме поръчката, която желаем да заплатим и натискаме розовия бутон Плати. След това ще ни излязат няколко бутона, като ние натискаме Попълване на личната сметка. Избираме Visa или MasterCard, защото те са за Европа. В свободното поле натискаме сумата, която желаем да заплатим. След това избираме валутата, естествено BGN. Натискаме Продължи. След това натискаме Изпрати. Ще ни излязат няколко полета за попълване, като в първото от тях трябва да напишем своето име, както е написано на кредитната ни карта. На второто поленце трябва да напишем номера на нашата кредитна карта, който е изписан на нейното лице. В следващите двете поленца трябва да напишем месеца и годината на валидност на нашата кредитна карта, които са изписани върху нея. А на последното поле трябва да запишем последните 3 цифри от номера, който се намира на гърба на кредитната ни карта. След това натискаме Продължи. След това ще ни излезе едно поленце, което трябва да попълним код, който ще получим на SMS на нашия мобилен телефон. За да се възползвате от тази услуга интернет банкиране, трябва да отидете в своят клон на банката, която имате кредитна карта, или да се обадите по телефона на своята банка. Скоро ще можете да заплащате и по банков път, за което ще направим и допълнително видео. И чакаме SMS с кодът за потвърждение. Набираме кода и натискаме Продължи. Изчакваме. След това вече е достъпна сумата, която желаем да заплатим, и натискаме Плати върху поръчката, която желаем да заплатим, а след това пак Плати и потвърди плащането. След това виждаме, че вече нашата поръчка е заплатена и всичко е готово. Благодаря ви за вниманието. Надяваме се това видео да е било полезно за вас. Лек ден!